мога да повярвам, че това е направено от деца. За колко време изработихте всичко това? За приблизително 2 седмици се изработиха, а в отворените врати се довършиха всички неща. Браво! Общо заето, знаете каква е каузата, нали така, за пречистване на въздуха? Ще бъде изградена такава инсталация във вашата детска градина. Мислите ли, че има нужда и как ще се чувствате от тук? Във всяка една детска градина мисля, че има нужда от такава инсталация. Да. Защото всички работим за здравето на децата и каузата ни е здравето и благополучието на децата. Здравейте и добре дошли на благотворителното събитие Детска Коледа с чист въздух. Радваме се, че сме заедно тук пред бившата баня Русалка в район Южен, за да подкрепим каузата, която засяга всички нас – здравето на нашите деца. Аз съм Мели Шопова, представител на Национално сдружение за единство и партньорство, един от съорганизаторите тук на това мероприятие. Другия съорганизатор е Красимир Кочус, председател на клуб Разкривай и развивай. Аплодисменти, ето го и него. С съдействието на община Пловдив, район Южен, аплодисменти за тях. И с подкрепата на Макала ООД, собственици на сградата, които подпомагат логистично и техническото обезпечаване на събитието. Искам да ви представя официалните ни гости. Това са директорът на детска градина Малина, Дочка Попова, заместник директора на детска градина Светлина Емилия Каменова, Ели Грозева, директор на детска градина 8 март, Даниела Митева, заместник кмет на район Южен, Николай Арабаджиев, заместник кмет на район Южен. За събитието в нашата инициатива участват 3 детски градини. Детска градина Малина, детска градина Светлина и детска градина 8 март. В нашите шатри ще видите ръчно изработени коледни артикули. Творби са творени от децата от 3 детски градини с огромно желание, фантазия, труд и любов. И както разбрахме, в изработката им се включили и родителите, и преподавателите. Така че аплодисменти за всички дечица, за всички родители, преподаватели, които с огромно желание работиха за този базар. Каузата – закупуването на пречистватели на въздух, които ще бъдат дарени обратно в детските градини, защото нашите деца заслужават да живеят в чиста околна среда. Знаем, че тази част от Пловдив е една от най-натоварените и замърсени зони заради интензивния трафик, бързото развитие на района. Именно за това инициативата подчертава колко важно е да осигурим по-чиста среда за децата, особено там, където ежедневно прекарват времето си, където те растат, където те се учат, където те играят. Мястото, на което се намираме около баня Русалка, е специално. То е било някога жив обществен център, а днес стои тихо и забравено. Нашето събитие е малък, но значим жест към това пространство. Начин да му вдъхнем нов живот, да покажем, че заедно може да превърнем непопулярните места в среда за култура, общуване и добро. Затова инициативата поставя акцент върху грижата за здравето на децата и необходимостта от по-чиста среда, особено в образователните заведения. Нашето събитие е една малка стъпка да го направим. Благодаря ви, че сте част от тази кауза. Нека да направим доброто видимо. Нека да подарим на децата не само коледна магия, но и чиста среда, в която да растат. Ето това е една майка на детенце от детската градина,
са били най-активните майки, родителите много активно са се включили в изработката на тези изделия. Кажете ми как се организирахте, с желание ли го направихте, а как се почувстваха децата ви? С изключително желание нашите деца винаги са готови да помагат и много дейно и така с радост, наистина огромно желание участват във всякакви такива инициативи, харесва им. Благодарим и на нашите прекрасни ръководители, които също помагат, за да се осъществяват тези проекти. С огромно удоволствие участваме, както ние, така и децата ни, и сме много благодарни за възможността, която им се дава. Колко родители се включихте? Ами, доста голяма част, не се ангажирам с точна бройка, но голяма част от родителите взеха участие, точно за да може всичко това да стигне до вас. Добре. Ще ни покажете ли нещо, което вие сте докоснали с вашите Да, деца? можем да покажем. Тук Да. са изработени специално камъчета. Ето ги. Дечица няма да ни добавям, за да няма обидени от цялата работа, Дечица. но всички са изключително дейно участвали и с много голямо желание. Ето това е с камъчета направено. С камъчета, да. Чудесно. С камъчета вложили са доста, как да кажа, креативен намисъл във всяка една изработка и охичката също е изключително интересна. Ето е охичката, да. И как красиво сте ги опаковали. Благодаря ви за това. Ето тази охичка. Много е красива. Надяваме се повече хора да се включат и наистина децата ви да растат в детската градина с свеж и чист въздух. Абсолютно. А ето го и един от организаторите на клуб Разкрива и развива, и Красимир Кочус. Кажете. Кажете ми, какво мислите за изделията, изработени от децата? Страхотни са. Тия дечица направо сигурно са джуджета от Дядо Мраз Дядо работят. Коледа, От Дядо да, Коледа да, или Дядо да. Мраз. Това е, ето го той. Да. Много- Кажете ми малко повече за инициативата и каузата. Каузата е чудесна, нуждаеме се от чист въздух за нашите деца, само че тук, ако може да се види един упрек към общината, че това мероприятие, такова хубаво мероприятие на такова място, въпреки всичко, което се направи и от нас, и от помощниците ни, Да, нека да си вземат бележка просто. защото това място, все пак това място е било културен център и нека да върнем живота. Абсолютно. Нека да се върне. Тук става и, освен паркинг, едната част, другата спокойно може да стане едно за социализирано място с площадки, с градинки, но не така да бъде. В никакъв случай така да остане. Много гости се събраха днес тук, да, и те почти свършиха нещата, нали така? Но харесва ли ви това, което Да, виждате? харесва ни много. Аз съм от този квартал, живея 30 години тук. Много се радвам за инициативата. Надявам се все повече такива инициативи да има в този квартал. Всичко е за една добра кауза. Пожелавам весели празници на всички и нека подкрепим тази прекрасна кауза. Много ви благодаря. Спомняте ли си мястото, т.е. смятате ли, че това място би могло да се превърне в хубав, притегателен културен център? Естествено, с 100% сигурност, понеже виждате какво се случва напоследък. Това място просто не знам. Лично мое мнение като гражданин, тази постройка за мен, ако трябва да съм честен, изобщо не ми харесва. На вечерието на тези светли празници винаги трябва да покажем доброто. Трябва да се случват добри неща и ние го правим. Така е. Поздравление. Кажете ми малко повече за каузата. Смисъл, имате ли такава нужда за пречистване, за система за пречистване на въздух? Разбира се, всяко едно детско заведение имаме в отделни групи закупени въздухопречистватели, но нямаме система. Това ще бъде много полезно, защото в детските градини се отглеждат много дечица и е най-важно да бъдат здрави. Точно така. Това е. Светли празници ви желая. Благодаря Светли ви. празници на всички. Надявам се, че ще успеем.